Владимир Вълев Питбула. Мисля, че най-накрая ти оцелих името. Ако греша, поправи ме. Този път не. Радвам се, че най-накрая успяхме, защото ние те съсипахме последните седмици, но съм сигурен, че ти утре ще си повтаряш. Затвърждаваш, не един път, разбираш. Няколко пъти добре. Една грешка, като се повтори няколко пъти, става да става истина. Ама много ми е любопитно дали утре ще видим от теб грешки като нашите или да очакваме наистина да подходиш с опита, който при теб е изключително богат. Надявам се, чак такива грешки от вашите да не правят, си кажа честно. Ама пък са, от друга страна пък да ще го направим да е весело. Да е весело, а за хората, които обичат кикбокса, весело означава да има нокаут и да има кръв, така ли да очакваме от теб? Виж как бързо се разбрахме този път, разбираш? Да, точно така. Добре, малко по-сериозно ще те подкарам сега, защото мина доста време от последния ти матч. Ти сам казваше, че искаш да от известно време си мислил да направиш нещо за последно. Но как ти се отрази това време извън ринга? Ти вече си от доста години и треньор. Не гледаш ли малко вече по-абстрактно на нещата и вече като влезеш вътре на ринга да ти е малко по-чуждо, така да кажем? По-чуждо е, по-различно е, естествено. Но тая емоция, която всеки път преживявам, когато гледам само Сенши, и да ти кажа честно, всеки път нещо така мъжегва и се реших най-накрая. Реших да направя един последен матч. Съпругата ми така беше с две ръце за, началото не, но после заедно взехме решение и се включихме. Организацията, за която съм благодарен много, че ме включи, особено в основния матч. Това е голям жест. И надявам се да направя наистина голямо шоу и да покажа това, на което съм способен. Затова съм моля утре и да не съм прегорял чак толкова, да не съм ръждясал чак толкова с паузата. Ти имаш предимство в килограмите спрямо твоя съперник, днес дори визуално се личеше, че си така доста по-мускулест от него. При него пък, като че ли, той обича да се бие в по-леката категория, но по някаква причина е решил да приеме твоето предизвикателство. Очакваш ли от него да има някаква изненада, да се опита да изкара матча до края, да има екстра раунд и така нататък, да се опита да те бие по точки, така да кажем? Със сигурност се опита да ме бие. Аз виждам, че той е активен състезател, той прави по някой път, почна обърнах внимание, че той прави по два мача някой път в месеца. Играе постоянно, активен е, има добра поносимост на удари, събране, кондицията му е на добро ниво. Надявам се обаче да го изложим. Ти в други интервюта казваш, че си подготвил два плана за този матч. Какъв е първия план? Можеш ли да ни го разкриеш поне него? Тактически в началото искам да се раздвижа, да се отпусна на самата игра. После вече ще му дам възможност това, което търси той, фактически да го намери. Близката и средна дистанция, където мисля, че е моята игра. Ще му дам възможност да играем на тая дистанция. Но в началото искам да се раздвижа, да го засрещна няколко пъти, ако е възможно. И оттам да почнем да играем вече на план Б, както се казва. Добре, в началото може би малко проучване ще има и след това оборотите се дигат. Единствено ми остава да ти пожелая успех, да излезеш здрав от ринга най-малкото и да вдигнеш накрая една победност на ръка във въздух. Благодаря ти и дано победата ми този път да накара да ми запомниш името. Обещавам, този път ще го проведем няколко пъти. Обещавам.